12 часа започва обедният осведомителен бюлетин на Българското национално радио. С началото на кратко, по-важните новини до този час на 31 март, петък. МВР и Централната избирателна комисия се договориха как ще се действа в изборния ден при получени сигнали за взривно устройство в избирателните секции. Фармацевтите и здравната каса обсъждат възможността за удължаване на срока на действие на настоящия договор между тях и продължение на преговорите за нов. Недоволни зърнопроизводители блокират за пореден ден граничните пунктове по границата с Румъния. На протест днес излизат и лозарите, за да защитят интересите на бранша си. Подробностите по тези и други новини ще ви представя аз, Георги Марков. Добър ден! Вицепремиерът и министър на вътрешните работи Иван Демерджиев заяви, че бомбените заплахи от началото на тази седмица са хибридни атаки. Няма реална опасност и хората трябва да бъдат спокойни. Това Иван Демерджиев обяви след среща с членовете на Централната избирателна комисия. Хора ще бъдат извеждани от изборните помещения само при реална заплаха. Извън сградите, където ще има секции, ще се правят проверки на обемисти багажи. Какво още каза министър Демерджиев на срещата си с членовете на Централната избирателна комисия? Това ще ни каже сега Цветелина Стоянова, която проследи тази среща. Добър ден! Добър ден. Вицепремиерът Демерджиев беше много категоричен за това, че МВР и службите поемат цялата отговорност за това да преценяват дали отправени бомбени заплахи към училища са реални. Така че по думите му още от следващата седмица няма да се стига и до освобождаване на ученици от училища в ситуация, че постъпят заплахи. Що се отнася до изборите? Още от събота помещенията за гласуване ще са под охрана, запечатани вечерта, след като секциите бъдат оборудвани и охранявани през цялото време на гласуването. Демерджиев допълни. Днес е последният ден от предизборната кампания за предсрочния парламентарен вот на 2 април. От полунощ на 1 април започва денят за размисъл, в който политическата агитация и оповестяването на резултати от социологически допитвания са забранени. На два пъти в изборния ден в неделя ще се отчита междинната избирателна активност. Това ще става в 11 и 16 часа, реши Централната избирателна комисия. Окончателната информация за броя на гласувалите ще бъде оповестена след обработката на данните от секционните протоколи. 29 са изборните секции в район Източна Тракия в Турция за парламентарния вот на 2 април. Машините за гласуване и изборните книжа вече са в Генералното ни консулство в Одрин. Представители на изселническите дружества очакват повече избиратели да отидат до урните в Турция тази неделя. Ръководителя на Дружеството за култура и солидарност на тракийските и балканските турци Джевад Гюнеш очаква повече турци с български паспорти да отидат до урните тази неделя. Целта ни е да гласуват повече хора, за да има стабилно правителство в България. Това ни е надеждата. Хората са тези, които трябва да размърдат лостовете, за да има нещо положително в парламента. Ние ако размърдаме лостовете, тогава може да има по-добра социална държава за хората. Искаме да видим стабилна икономика. За това ще гласува и родения в Кърджали Юсуф Абди, който от години живее в Турция. Ако дойдохме да работиме, тако останахме. Ще гласуваме за изборите. Аз хубаво да ще отивам да гласувам. За новините от Одрин, Мира Стефанова. Четирима души са задържани за купуване на гласове в София. МВР е извършило претърсване на общо 4 адреса в столичния квартал Христо Ботев. На 3 от тях са открити списъци с имена и суми срещу тях. Образувани са 3 досъдебни производства. 5 формации са сигурно представителство в следващото Народно събрание, а 2 близо до 4% бариера. Това показва проучване на изследователския център Тренд по поръчка на Нова телевизия. Изследването е реализирано в периода между 22 и 29 март чрез пряко полустандартизирано интервю лице в лице с таблет сред 1004 души. Още подробности от редактора Радка Мески. Запазва се паритет между коалициите ГЕРБ-СДС, която получава 26,4% и Продължаваме промяната Демократична България с 26,1%. На трето място е ДПС с 13,7% и Възраждане с 13,3%. БСП е на пета позиция с подкрепа от 7,3%. Сред по-малките формации най-голям шанс за представителство в 49-то Народно събрание има коалиция Левицата 3,6% от гласуващите, следвана от Български възход 3,5%, Има такъв народ остава с 3%.
Няма опашки от пациенти, които искат да купят лекарства по здравна каса в днешния последен ден от договора, по който фонда работи с аптеките у нас. Това показва репортерската ни проверка в няколко столични аптеки. В този час се провежда среща между ръководството на здравната каса и Българския фармацевтичен съюз, на която двете страни трябва да се разберат до кога ще се удължи действащия договор, за да се изчистят спорните моменти в проекта на новия договор. Репортерът Елена Бейкова следи тази тема. Добър ден! Здравейте! Днес е последния възможен ден, в който Здравната каса и Фармацевтичния съюз могат да се разберат за удължаването на стария договор, който от утре няма да бъде валиден. Това означава, че ако няма анекс, хората от утре трябва да плащат сами лекарства, диетични храни, медицински изделия, които в момента се заплащат от Здравната каса. Все пак днес нямаше опашки и напрежение в няколко столични аптеки, които проверихме. По данни на Здравната каса, към февруари малко над 1 милион българи са ползвали лекарства, заплащани от фонда. А иначе, какво споделят хората, ни разказва управителят на една от столичните аптеки, Маргарита Грутанова. Нека да чуе. Притеснение какво ще се случи след 1 април, особено с скъпоструващото лечение, където пациентите не биха могли да си позволят да заплащат такава терапия. Това е множествена склероза, това е хепатит, това е диабет, това е хронично обструктивна белодробна болест, редките заболявания, където там са молекули, които са много скъпи. И има терапия 22 000 на месец. Спорът между Здравната каса и съсловието на фармацевтите е по текстове от новия договор, но в момента двете страни трябва да се разберат дали стария договор да продължи до края на април, както искат от Фармацевтичния съюз, или до края на май, както предлагат от Здравната каса. За новините, Елена Бейкова. За трети и пореден ден недоволни зърнопроизводители ще блокират с тежка техника граничните пунктове по границата с Румъния. Протестът им срещу вноса на евтино украинско зърно продължава, след като стана ясно, че България ще преговаря в Брюксел за промени в регламента на Европейския съюз, позволяващ безмитен внос от Украина. На граничния пункт край Кардам протестиращите зърнопроизводители са преустановили движението на превозни средства към и от границата с Румъния, с изсипан на пътя Слънчоглед. Блокирани към момента са над 50 тежкотоварни камиона, съобщава кореспондентът ни Мая Щербанова. Напрежението сред протестиращите се покачва. Те са изсипали рамарке със Слънчоглед на пътя към границата край село Кардам. По думите на председателя на Добруджанския съюз на зърнопроизводителите Радостина Жекова, по техни изчисления, стойността на залежаващата продукция по складовете към момента е около 3,5 милиарда лева. Колегите са изключително ядосани. Може би гледката на украинските камиони и молдовските допълнително нагнетява ситуацията. Защото виждаш на практика колко много стока влиза в страната. И това е само в рамките на тая вечер, което ще излезе, нали, което се е наредило тук. Може би вече са над 60-70 камена, защото не виждам края на опашка. По думите и предложението да се въведе депозит на влизане в България, който да се връща при излизането на стоката от страната ни, до някъде ще помогне в създалата се ситуация. Радостина Жекова допълни, че не може да каже до кога ще остане блокадата при Кардам. За новините, Мая Щербанова. Има основания да се смята, че откритото с нощи в шламохранилището на рудник Бела вода в Перник тяло на мъж е на изчезналия преди 2 месеца по време на фестивала Сурва Емил Боев. Това стана ясно на провелия се брифинг на прокуратурата и полицията в Миньорския град. Все още няма резултати от назначената ДНК експертиза, но близки на младия мъж са го разпознали и са потвърдили самоличността му. До момента не е ясна причината за смъртта. Предстои това да доказва съдебно-медицинската експертиза по случая, която вече не е назначена. Терористичните групи, сред които е българинът Сергей Радков, са възнамерявали да убият кмета на Антверпен Барт де Вевер, както и да атакуват полицейски участъци. Това съобщава белгийската преса. А още информация сега от кореспондента ни в Брюксел Ангелина Пискова. Според Люсуар, разследващите са наблюдавали продължително време младежите, които бързо са се радикализирали. Един от мотивите им за планираните нападения е била забраната за носене на знаци на работещите на гишетата на публичната администрация, които да показват убежденията им. Федералната прокуратура потвърди, че мрежата в Антверпен е възнамерявала да ликвидира кмета, който е известен и като фламандски националист, борещ се за излизането на Фландрия от Белгия и присъединяването й към Нидерландия.
Говорителят на Федералната прокуратура Ерик Ван дер Сирт пояснява обаче, че не става дума за конкретен ден и час, които да са били определени за целта. Полицията залови двете действащи групи в Брюксел и в Антверпен в понеделник. Общият брой на арестуваните е 7 души. Съдът им повдигна обвинения, като конкретно на Радков те бяха за участие в терористична група. От Брюксел, Ангелина Пискова. Турция ратифицира присъединяването на Финландия в НАТО. Депутатите подкрепиха решението единодушно 2 седмици, след като президентът Реджеп Ердоган даде одобрение за кандидатурата на скандинавската страна. В Твитър финландският президент Саули Нинстьо благодари на 30-те страни членки на Алианса, че са подкрепили членството на страната му, заявление за което беше подадено след нахлуването на Русия в Украина. Украинският град Харков беше подложен на руски ракетен обстрел тази нощ. До момента няма информация за пострадали. Според предварителни данни са били използвани ракети С-300 при нападение в Сумска област през изминалия ден. Има пострадали. Сигнали за въздушна тревога имаше в Запорожие. Генералният щаб на украинската армия съобщи, че неговите войски са отблъснали няколко руски атаки, извършени по едно и също време в различни точки на източния фронт. 400 дни война отбеляза украинския президент Володимир Зеленски в традиционното си видеообращение и изрази увереност, че победата над руските нашественици е само въпрос на време. Жодного следа Русия на нашей земле. Няма да оставим нито една следа от Русия на нашата земя и няма да оставим нито един враг ненаказан. Подготвяме новини по този въпрос. Заяви президентът на Украина Володимир Зеленски.